Здравейте на всички, казвам се Криско the Gamer и с мен е Вали the Gamer. Кажи здрасти. Здрасти, Криско the Gamer. Криско the Gamer ще ви показва тази игра, аз няма да говоря и няма да ви преча. Да. Хайде де. И да, започваме да влезем в играта. И да продължаваме до там, където бяхме стигнали. До нивото с пианото. О, да. Като гледам другите какви на право не ми са дадат. Ако искаш да кажеш нещо, го кажи. Не, няма какво. Аз не играя тази игра и няма какво казвам. Ако искаш повече, ще ти кажа да се изтеглиш. Не. Това тук. Това тук. Просто е като дойде тук, ние ще дойдем тук, ще сменим топката. Много си тъпе, казвам ти. Бързо, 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 бързо! Не, защо? Нали, може ли? Може ли? Може ли да си то? Ама може ли да си то? Не ми е ясно. Кой бе? Той играча в играта. Ето ти го контролираш. Добре, бе, човек! Значи, децата префърлят топката в това, в стаята на този дебеля. И аз трябва да ги заменя с една такава боулинг топка, тежка. Сменявам я, излизам от вратата и нарочно се връща оня да го фани, да го души, да го бия. Тук. Сапунът. Го слагаме. Взима сапуна, да. Го сложим тук. Туалетната хартия. Тук. Поботе. Бързо! Браво, бе! Браво, бе! Ето ли сега ще правя най-велики? Ако считате това, кое беше братовчет ми? Така... Тук. Да, той ще види телефона.
Ти сериозно ли ще се върнеш? Тихо! И минах на нивото. Да продължавам. Bad time. Минали нивото. Да. Браво. Какво направи? Какво стана? Намерих някаква гатяката игра. Какво ще ми покажеш? Май се и гатяката. Вот аз я тегла. Чай сега ще копирам името и ще я прата. Пратил съм ти още една, но първата не я гледай. Момент, да. Ще спра клипа и ще видя как се минава това ниво. И да. Всъщност, хора, мислих няма да го минавам това ниво. Утре ще го мина. И... Криси, чао. Аре, и да, това беше за Утре то... си приказваме пак. Да. И това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате, да коментирате, да харесвате. И чао!